Няколко хиляди души излязоха на протести в Израел с искане за незабавно освобождаване на държаните в ивицата Газа от ислямистката групировка Хамас заложници. Някои от демонстрантите отново поискаха оставката на правителството на премиера Бенямин Нетаняху. Той е обвинен, че саботира преговорите с Хамас, осъществявани с международно посредничество. Държавата Израел загуби своя суверенитет в момента, в който позволи на Хамас да ни нападне на 7 октомври 2023 и последващите действия. Питам, може ли държавата Израел да бъде суверенна? Разбира се, че не. Единственото, което ще върне суверенитета на страната ни, е спиране на войната и връщането на всички отвлечени. Най-голямата трагедия се случи на 7 октомври, когато бяха отвлечени стотици хора. Но случващото се сега е много по-лошо. Отношението на правителството към всички нас и на винните отвлечени граждани, които все още са в Газа, те трябва да бъдат основен приоритет на правителството. Стотици протестиращи в Тел-Авив блокираха движението по някои от главните пътни артерии в града, като най-малко 7 демонстранти бяха арестувани. Бойци на радикалната палестинска групировка Хамас осъществиха изненадваща атака срещу израелска територия на 7 октомври миналата година. Според израелски данни, ислямистите са убили 1200 души, повече от които цивилни, и са отвели в плен в ивицата Газа около 250 души. По време на сключеното примирие, част от заложниците бяха освободени. По информация на израелските власти, в Газа са останали 136 души в плен на Хамас, като 30 от тях се смята, че са мъртви.